Оксей. Те ми викат, абе, ей, луд. Те ми викат, ей, луд, що да съм луд. Нали съм ебал твоята безкапут. После ми викат, ей, надут. Тихо, че ще взимаш пак биш в носът. Слушай, всяка сутрин като стана, искам да имам по-различна представа за живота. Защо на всяка маска приоритета е хубота? Защо просто не се заслушаш моята нота? Остави хубота, от него нищо няма да научиш за живота. Обичам да променям хората и го доказвам. Имам знания, макар и на 18 пак го показвам. Общо взето не съм бил разгезен като малък изобщо. Даже навънка с големите седял съм денонощно. А майка ми се притеснява да не правя нищо лошо. Пък ние по това време гледахме какичките сочно и се чудихме как връзват на дилърите точно. Вече разбирам що се случва това, защото курвата искала да се нашмъркала и за след това. Брат, моля те, спри да вярваш на лека нощ. И сега 30 минути след това я виждам при някъдето кара Ауди А4, той така и я води към тъмната уличка. Няма ятни си приоритети на маската, но иначе начата ти е най-вярната. И той индио с тебе е бил бая въртян, а ти се чудиш, що е нямала енергия за кафета ли? Що докато е седяла с пакета си дилъри на хапчета амфетели. От на нея трябва да знаеш, че са любители. Две хапченца и една за носа и тя става в ситуацията по-дълга. Всички могат да ти го потвърдят това. Какво прави твоята жена на две линти, две хапчета? Мога да ти кажа, че е пътя в газа. Хвърля ти бяло по гримасата, за която 2 часа се е готила. Маха ти грима от лицето, путката вика къде е масето, докато и тече бяло по наслето. Иска да се дигне, да се свали, асансьорите ги прави много чисто тя, що те взела за напреди от дилара и го права с една срека. Тя през седмицата го кара на еко, за да може уикенда да е ведро. Брат, моля да спри да вярваш на минджето проклето и го карай по-ведро. След време ще дойде някой, дето ти заслужава повече сърцето. Дръж до тогава здраво и не предавай ти щафето. Главата ми е пълна само с трева, но пак не ми прича да пея за тия неща. Всяка сутрин аз ставам от леглото, да, с някаква нова мисъл в главата ми, дето съм е мислил денонощно. Искам да стана, да изходя до изи пея, да си стигля кеша сочно. Да, те не ме ебе какво се случва тук сега, защото аз съм и воксито от съгача махла. Да, знаеш, че ще вана соля всички ти на такт, ей така, защото влизам и чупя твоята брада. Фристайла ми много кърти сега и ти го знаеш това. Клатите в ритъма, слушаш го на фул бас пак в дискотеката. Пуска се това, всеки се кефи, защото путката не знае кой е рапара.